Водач на групата на трена са треньорите Татяна Митева и Стефан Вачев. При момчетата Старозагорският клуб ще разчита на Виктор Партенев, Константин Михайлов, Александър Иванов, Станислав Гочев, Тодор Господинов, Димитър Колев и Тодор Стефанов. При момичетата ще участват Никола Стоянова, Виктория Апостолова, Диана Караминкова и Даниела Райчева. Над преварата, носеща името Свети Никола, се провежда за първи път, като се очакват състезатели от 11 клуба. Очакванията на Тряна са за добро представене и за спечелването на медали във всяка от възрастовете групи и дисциплини.